Опасна хора, аз съм Алекс и това е един нов PvP сервер, казва се PvP Extreme PvP и сега ще го рекламирам, сега ще напиша кажете в YouTube. Така, значи тук е спауна, Ender честите тук, админа е Meganoxa, IP в описанието. Да, ето му канала. И канала ще му е в описанието също така. Жорито също е админ. Това е някакъв... не знам какъв е това. И да. Сега ще ви покажа всичко в сървъра. Тук е спауна, нали? Тук е малко джумче, ларповете са... Ларп евент. Ларп евент. Ето го ефект. Ларп евент. Тук в честовете и скачате, нали? И си взимате айтеми. Warp Ranks. Така. Сървър е хубав, влизайте. Така, значи ранковете ето ги. Може да си ги прочетете. Опа. Може да си купувате фулки. Нали там легендарки и ранкове, да. Там топовите деца, виждате в дясно от мене. Спаун. Аре. Да, китовете. Китовете. Давай точно тези неща. И да. Малко нещо ми добавят кит ютубър. Влезете в сървъра да става в PvP-то и да. Това хора.